да почнем от това мир и суверенитет. Как на практика би могъл да се постигне такъв мир и суверенитет? Като имаме агресора, който е Русия, която е тоталитарна държава, водена от Путин, който със всичките си действия показва, че е диктатор. Защо е необходимо да слушаме руската пропаганда или западната пропаганда? Защо не се... Защо не... Не почерпи мнение от анархисти и хора с антиавторитарни възгледи от региона. Аз оставам на мнението, че искам да видя Русия да падне. Пък относно проблемите на Украина, аз не оспорвам, че има проблеми, не оспорвам, че в бъдеще няма да има проблеми. Трябва да бъдем практични. И според мен най-практичното е да кажем, както украинците казват, Путин хуйло. Ако не с действия, поне с пропаганда и с думи да насочиме мнението на хората към Украина и срещу Русия. И да се бориме с руската пропаганда, защото тя няма за цел да казва каквато и да била истина. Да, ето малко часа. Аз нещо, което бих искал да кажа е, че трябва много да се пазим от антиимпериализъм за идиоти. Без значение, вместо това, че сме против един империализъм, не означава, че трябва да подкрепяме друг империализъм. Също това е послание към хората, които в момента слушат. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. След като подкрепихме похода за мир и суверенитет, май беше името, посъбрахме коментари, май всички без изключение бяха критични. И предния запис го направихме с друг човек, който подкрепя похода, но твърдеше, че нашето отношение не било правилно, критиките ни не били на място. И всъщност можете да чуете самия запис, точно какво си говорихме с него. Решихме, че има какво да се каже по темата и има валидни критики и аргументи, на които трябва да отговорим. А сега съм поканил двама други слушатели, които не подкрепят замисъла на похода за мир и суверенитет. И си имат свои аргументи за това, съответно не подкрепят и нашето участие в него. И сега ви давам думата. Искате ли с истинските имена да ви представим? Или... Аз съм Петър. Аз съм Тодор. Добре. Сега ви давам думата. Можете да изложите критиката си и аз ще се опитам да отговоря колкото ми е по силите разумно. Аз мога да започна по-скоро с това, че да, както понеже изслушах и двата предишни записа, и да, наясно сме, че всички сме за мир, за някаква форма на суверенитет, но въпросът е доколко първо тези, които организират нали, тези походи, не само в София, в доста други градове, а в България, наистина са за мир, те как виждат мира и дали всъщност не вземат нечия страна. Втория въпрос е, ако решим да участваме в такива неща, дали трябва да участваме като някаква подкрепа или да се опитаме да отидем там и да представим някакъв друг дневен ред? Това е нали, втори отворен въпрос, на който нали, хора като мен имаме отговора, че може и по-скоро няма абсолютно никакъв смисъл поради отговора на първия въпрос. И отговора на първия въпрос, нали, в крайна сметка, когато нали, потърсим в интернет информация относно организаторите нали, на това събитие, нали, в предишните епизоди беше в общи линии казано, че това може би са някакви хора, които са водени от нали, някакви читави цели, интереси и така нататък. Но всъщност аз погледнах нали, в сайта на така наречената нали, народна медия, народна които се мрежа, водят
които се водят организатори на цялата тази инициатива за, нали, референдум за мир и суверенитет, инициативен комитет, обществен съвет и така нататък. И, нали, там ми правят впечатление, в смисъл видях ги просто кои хора са. И примерно, директно ми прави впечатление, че там е адвокат Румяна Ченалова, която, нали, за тези, които не знаят, могат, нали, директно да я гугълнат. Нали, във времето, в което тя била всъщност съдия, тя е известна с това, че в края на 2011 година оправдава обвиняемия за двойното убийство пред дискотека Сол на 18 април 2009 година Илиян Троянов, Тодоров, който е син на общински съветник от БСП в Перник. Директно чета от Википедия, това е нещо, което аз измислям. Другото нещо, с което, нали, тя е известна в своята кариера като съдия, е, че е била председател на състава по проточващото се с години дело Октопод срещу Алексей Петров. Тоест, нали, тупкала е топката. Другото нещо, с което е известна в политиката, е, че всъщност е кандидат-депутат от Възраждане. Водач на листата в Кюстендил и така нататък. След това друг човек, примерно, който има в този инициативен комитет, е Нешка Робава, която, нали, знаме, че там поне, нали, БСП на Корнелия Нинова, нали, БСП я представиха като участваща в този инициативен комитет против тъй наречената джендър идеология, каквото и подялите да значи това. И също така, нали, виждаме и други хора, като, нали, някой от нас, мисля, че са запознати с Арнела Воденичарова, която, нали, уж също се представя като някакъв човек, дето е, нали, изразява мнението на обикновения човек и така нататък, участва в разни неща, но всъщност, нали, ако потърсите и за нея в интернет, и също притеснително неща за разни свързаности. Нали, това са абсолютни факти, смисъл, всеки може да ползва търговския регистър, човек. Това е публична информация, смисъл. Мене може да ме гугълнеш в интернет, мене може да ме напише в търговски регистър да видиш аз имам ли някакви фирми, нямам ли някакви фирми, имал ли съм някога, какво съм имал, в какво участвам. Това е публична информация. Мамкало. Смисъл, да, това е, наистина, наистина е така. И, нали, в този, отделно, нали, медиите, които отразяват референдума, това гледам в момента директно от сайта. Сред тях са Мартин Карбовски, Алфа ТВ. Смисъл, налагат се определени свързаности. И поради тази причина, нали, не мога да се сетя дали в предишния или в по-предишния епизод, ти беше казал, че всъщност, нали, Волен Сидоров доста се... Волен Сидоров, извиняй. Костадин Костадинов доста се... Така е. Костадин Костадинов, нали, така бил доста се разговорил от трибуната. И, нали, не някакси и отвлекал темата. За тогава не въпроса... съм много сигурен, мисля, че беше Костадинов, но аз по гласа така го засягам. И, нали, в крайна сметка, може би това, което казах в момента, дава някакъв бекграунд и някаква представа защо и по какъв начин, нали, се случва това. Нали, в крайна сметка виждаме какви знамена се веят там. Аз съм абсолютно съгласен и доста други хора сме съгласни, че вероятно има случайно попаднали хора на този протест и на това шествие. Мисля, вероятно има такива и така е на абсолютно всеки протест. Въпросът е доколко изобщо има смисъл да се налива вода в тази мелница и, нали, да се участва в нещо, което има определен характер на защита на определени интереси. Това, нали, не е баш точно поход за мир. Сега може да взема думата. Вече. Само ако мога да добавя, нали, е моята гледна точка. Ще се опитам да не повтарям нищо, което е казано до момента. Моите възрази... Моят предвид ще го забравя, ако можеш да запомниш мисълта. Добре. По-добре аз да поговоря малко, защото просто после ще те забравя някакви неща. Окей. Сега, доколкото разбирам критиката на Пешо, още взето е в това, че организаторът не са окей. По ред причини, нали, от една страна идейно не са окей, от друга страна са
обвързани по някакъв начин с статуквото. Което сигурно е така, нали? Смисъл, никой не се заблуждава, че няма такова нещо. Все пак обаче, ако те са обвързани с статуквото, те са обвързани с по-слабата или с отстъпващата страна на статуквото. Нали? Смисъл, по някакъв начин митингът, нали, там, мероприятието, което беше, то по някакъв начин е против доминиращата в момента тенденция във властта, която е подкрепа на Украина, нали, също е за мир, всички са за мир, нали? Но аз мисля, че и ако си спомнете, нали, това го говорихме още с началото там, когато говорихме за митинга, мисля, че тенденцията и близкото бъдеще, което ни чака, още зато е засилване на участието на нашето правителство в войната на страната на НАТО, даже не е на Украина, то е на страната на НАТО. Което е съвсем нормално, ние сме част там от съответния блок, нали? Просто това си е естествения процес. Аз мисля, че това е съвсем валиден въпрос, нали, ако е така, въпреки че те са, даже тук не става въпрос, защото с Тодор често си говорим за по-голямото и по-малкото зло в Дискорд канала, нали. Тук аз даже не твърдя, че те са по-малкото зло, нали, напротив, ако гледаме за злото, нали, там може да се мери по много начин. Съвсем валиден е въпроса, ако тия хора не са окей, нали, защо ходим да ги подкрепим, т.е. защо подкрепяме мероприятието, което те организират. Но това е малко по-различен въпрос. Първо, което искам да кажа, че аз никога не съм твърдял, нали? Ние никога не сме имали илюзии, че това нещо е организирано от някакви случайни хора, които просто са против войната. Напротив, от присъстващите, първо, случайни хора няма, нали? Вече почти 20 години ще станат скоро, как се занимаваме двамата с тези неща, даже може би ти може и повече от 20 години да си направил вече стаж. Мисля, че добре сме видяли, че няма случайни хора. Дори новите хора, когато влязат в, ако щеш, в, нека да го наречем, антиавторитарното движение, дори и те не са случайни. Винаги имат някакъв фон за себе си, история. Да. Още по-малко пък някакви хора, които успяват да доминират определена част от политическия спектър, както са тия в момента. Но начина, по който го направиха, като искания преди всичко, но и ако щеш като начин на организиране, общо взето отговаря на, може би дори не на нашите идеи, по-скоро на либералния модел. В смисъл, и аз предния път назад му казах, това е модел на гражданското общество. Има някакви хора, те може да са с много консервативни, много зли виждания и т.н., но те си имат някакви разбирания. Нали? България може са 5%, може са 10%, колко са толкова. Събрали са, направили са си митинчи, излязли са, приброили са, показали са се там по телевизията. Разбира се, те не ги показаха по телевизията, което вече е показателно, между другото, нали? Дали на коя страна точно на статуквото стоят. В този смисъл, аз мисля, че това, макар тия хора да не споделят тая идеология, по същността си беше такъв, може би трябва да кажа, класически граждански протест. И в нашето общество на мен ми се струва, че това е някакъв начин за коректив на властта, нали? И ми се струва съвсем естествено, когато човек има претенции към властта, когато има автентичен протест против някакво действие, той да участва в него. Сега, доколко е автентичен, имайки предвид, нали? Именно, че е автентичен, защото ако щеш зрителите, които, т.е. хората, които участват в това нещо, нали, говорим за масовката, те наистина са на страната на Русия. Една част сигурно дори не са на страната на Русия, те са просто против участието на България, в която и да е война. Повечето от тях бяха, разбира се, ако можеш някакси, нали, да участваме на страната на Русия, сигурно щяха да го подкрепят, но понеже не може, нали, те излизат
срещу участието на България поне на страната на Украина. Нали? Аз нямам илюзии и си мисля, че никой от нашите слушатели реално няма илюзии по този въпрос, който малко по малко от малко познава българската действителност. Би трябвало да е наясно, че някак си намираме се върти в главата една пропорция, примерно 30/70, смисъл 70% от хората, които участваха в това и във Варна, и там по другите градове, те по принцип са окей с Русия, дори да отиде да убива, нали, братя славяни, както е в Украина. Стига да се оправдае, че са нацисти. Нали, ако са нацисти, всичко е оправдано срещу нацистите. Както имаме някои наши още познати, казват, нацизма не е мнение, е престъпление. Нали, 70% от хората са на тази позиция. Обаче, все пак те го направиха така, че да привлекат останалите 30%, които просто имат такива елементи. И аз познавам такива хора също. Нали? Просто имат резерва към участието на България в каквато и да е война, защото доста трябва да се постараш да ги убедиш, нали, че това нещо е справедливо. В този смисъл, аз мисля, че наистина по някакъв начин, доколкото може да се случи изобщо, нали, автентичен граждански протест в България, това беше нещо подобно. Нали, той е по същия начин, ако щеш хвани протеста срещу Радев, който мани протест срещу Радев. Дай да хванем протест, когато двамата с тия сме ходили, примерно, когато бяха за Странджа, 2008 година или да е било 9-та, или, нали? Тия бяха, нали, на хартия организира, т.е. как на хартия се прави, организирани автентични граждански протести. Реално зад тях стояха хора, които седят и получават заплати за това да организират автентични граждански протести в името на защита на природата. Даже мога да си говорим с имена сигурно. В смисъл, те го организираха. Нали, нормално е, разбираш, това е начинът да се случват нещата. Сега, в случая, някакви хора, които сигурно ходят на инструкции, някои от тях в руското посолство, организират протест, който е в интерес на Русия. Еми, нормално, няма учени тук. Сега, колко до нашата подкрепа за това нещо, нали, те сам, нали, сам казваш, това значи ли, че трябва да го подкрепяме, нали, след като организаторите не са окей. Аз лично, сигурно няма спомени за това, обаче аз се срещнах с анархизма, когато отидох на протест срещу войната в Ирак. Исках 2009, за това да кажа нещо. Не, 2002 година, 4-та ли да е било, да. Ето, буквално тогава ти ми бутна една листовка в ръцете и буквално тогава се сблъсках с Индимедия, нали, и оттам ми дойдоха неща. Само за това, нали, има смисъл да ходиш там. Сега, ние като отидохме, не сме отишли да развяваме знамена и да викаме, нали, да живее гласовете за Възраждане. Има и такива, между другото, наши приятели, може би бивши някой от тях вече, които буквално си агитират за Възраждане. Само, че ние не отидахме по този начин, ние отидахме с всички тия неща и ги раздавахме на хората и им обяснявахме. Какво, защо, примерно имаше едно момче, това реално е графит от Харков. Имаше едно момче, което пита какво е това. И то е някакъв на руски. Нали се оказа, че той е от Харков. Нали, не го е виждал графита, но избягал от Харков, дошъл тук, точно от руско говорящите украинци. И момчето буквално седя там, нашия другар, му обяснява 10 минути за какво става въпрос, какъв е проблем с капитализма и що не трябва да се умира за капиталист. Ние по този начин отидохме, нали? Това не значи обаче, че аз имам проблем с начина, по който те го направиха. Напротив, според мен го направиха както би трябвало да го направят наистина. Нали? Имат си мнение, излязоха, казаха си го. Ние отидохме там да си кажем нашето мнение, защото мислехме, че има някакви хора, които Ако се опиташ и ти да излезеш на микрофона и да кажеш всичките тези мнения, дали ще получиш същата тази трибуна, която е получил Костадинов, имайки предвид, нали, какво казах сега, малко по-рано за... Костадинов не е честно да спекулираме, защото ти казвам, аз не съм... Но, в смисъл, имайки предвид ясното присъствие и приемането на присъствието на Възраждане и на, нали, знамена на едната страна в конфликта, агресора в конкретния случай, нали, дали примерно ти с твоята позиция би имал възможност. Фактологията обаче. Сега аз забравих точно кой ми го говори, някой ми разказваше там за... който е бил на митинга. Ми разказваше, че имало цифрови слово менорско знаме. На Възраждане имало много знамена. Но те, в интерес на истината, ако им следи, защото аз я следих, нали, агитацията за този митинг,
Общо взето се пазиха, нали, въпреки че за мен няма съмнение, нали, аз ти казах, повечето хора там подкрепят Русия, сигурно много от тях с кеф биха развяли руското знаме, ако беше друга ситуацията. Но дори тия, които я подкрепят, те разбират, че някакси не е много окей да отидеш на митинг за мир и суверенитет, да развяваш знамето на една страна, която преди една година запали войната. Ти преди малко каза, че става въпрос за автентичен граждански протест, в момента от това, което казваш, излиза, че всичко е доста дирижирано. Чакай сега, значи дирижирано е много силна дума. Това, което казвам е, че когато те си правиха агитацията, не говориха, нали, елате да подкрепим братята руснаци, които са борят с нацистите. Просто не беше така. Агитацията беше наистина за мир и суверенитет. Сега суверенитета, нали, там той е малко по-специална дума, особено в нашия свят, който винаги се измерва с национални измерения. По-добре да не се хващаме за него, защото много бързо ще се разберем, няма да се скараме. Може би да включим и то. Само да завършам мисълта. Когато те правиха агитация, наистина агитацията им беше окей, в този смисъл, че това, което декларираха като цели, нали, на митинга, наистина беше декларирано и в агитацията като изпълнение. Нещо повече, сега Възраждане наистина участваше, в смисъл като, как да кажа, като личности бяха там, нали? Както кажете, че на ова, аз не знаех, между другото тази жена беше от малкото, които не си нямах представа какво представлява, нали, преди да ги прочетеш тия неща. Но те, като в организацията, нали, реално партията не участваше. Но самите организатори, точно защото са, нали, аз буквално бях там, примерно така се случи, бях 2 часа преди началото на митинга на мястото. Видях какво представляват като хора, разбираш ли. Не е много по-различно от нещо, което ние бихме организирали. В смисъл, някакви хорица там ходят, махат, изнервени, притеснени, полицията седи им с смее. Разбираш, аз съм ги виждал всички тия неща по същия начин от други хора да ги правят. Не е като да са изсипал, нали, партия Възраждане там да се направи партийното мероприятие. И точно защото всъщност наистина са, как ти кажа, по някакъв начин автентично самоорганизирани, нали, не са партийно организирани, те реално нямат възможност да ги спрат. Ако реши софийската организация на Възраждането да отиде да развее 100 знамена там, реално те или трябва да ги изгонят с полицията, което значи да се разгонят протеста, или просто да се примирят с факта, че Възраждане е там със знамената. Но това не значи, че напротив, аз по-скоро съм с впечатление, целта на организаторите беше, не че те толкова имат проблем с Възраждане по принцип, просто не искаха да лансират партийна пропаганда там, буквално. Нали? И това е, нали, ти казвам, нещо, което някакси вече го твърдя със собствения си авторитет, защото съм имал наблюдение, ако щеше върху Сърнева, какви ги пише. И така. Това, че разбира се, като дойде време да се гласува, на всичките отиват и гласуват за Възраждане, нали? Ако щеш, минава като личен избор, нали? Но не, това не беше партийно мероприятие на Възраждане. Нали? Ако си спомнеш, между другото, Възраждане имаха партийни мероприятия, които аз... Те приемно имаха инициатива за референдум и аз точно по тая причина ни я подкрепих, въпреки че, нали, аз спорих тогава с няколко човека, нали, то така доста сериозно спорих. Ма как така, ти, нали, си анархист, трябва да се за референдум? Ти викам, да, аз съм за анархист. Аз съм анархист, нали, анархист, ти по принцип харесвам референдумите, но когато този референдум налива, първо той беше супер без значение, нали, това за лева и за евро просто е смешно, както и да е. Когато референдума налива вода в мелницата на някой, който се бори за власт, някакси на мен не ми е окей да го подкрепям. Само че случая просто с този протест не беше такъв. Да. Да добавя моето мнение. Те са вели три неща. Първо, като става въпрос мир и суверенитет, тази фраза струва си да се попита кой какво разбира под тази фраза. Защото примерно ние имаме една идея за това. Обикновеният човек, който не се занимава толкова с политика, с международни новини, той може да гледа много повърхностно мир и суверенитет, нали, да спре войната и да се установи суверенитет.
И също време, но имаме тази агитка на копейката и тяхната пасмина, които мисля, че тук няма кой да оспори факта, че те са си фашисти. Именно факта, че те са били тяхни членове или хора, които ги подкрепят, са били на този, на този референдум. Малко... На референдума или на митинга? На митинга. Това, така да се каже, замърсява водата на идеята. Защото да почнем от това за мир и суверенитет. Как на практика би могъл да се постигне такъв мир и суверенитет? Като имаме агресора, който е Русия, която е тоталитарна държава, водена от Путин, който със всичките си действия показва, че че е диктатор. Даже да не повторя фразата фашист, макар че той според мен е такъв. Той се е изказвал, че първо, че това било само специална военна операция. После, че иска да превземе украинското правителство, затова първоначалната му цел беше да стигне до Киев, което се провали. И сега, година и половина по-късно, след всичко, което се е случило, след масовите гробове в Буча и в Изиум и на други места, те не изглежда сякаш искат някаква денацификация, те искат завладяване на, ако не цяла Украина, то поне половината от нея. И от другата страна имаме Украина, която, да, тя е, тя се е била подкрепена в момента от Запада, от западноевропейските държави и от щатите. Но предимно тези, които се бият на тяхна страна, са украинци. А те се борят разбираемо за, за собствения си народ и за собствената си държава. Така че като имаме тези две страни, как би могъл да стане този мир? Да. Добре, значи това е един въпрос реално, нали? Смисъл, как точно ще стане мир и суверенитет, като България се спасува, руснаците тъпчат украинците на украинска земя, нали? Така, да, да, това е едното нещо. Другото е, другото е притеснението на, на българина, нали? Да не ни въвлекат нас в войната. Относно това има два начина, според мен, по което това е възможно. Едното е от, от нашите войски да изпратят или доброволци, или просто на една рота специалисти да, да им кажат, айде отивайте да ги учите украинците как да използват тези танкови и така нататък. Или да правителството да въведе драфт, което според мен много трудно би се случило, защото ако въведат драфт, това ще крайно няма да се хареса от населението. Какво е драфт? Мобилизация. Мобилизация, да. Извинявам се. Ако въведат мобилизация или, или каквото останало тук от населението на България ще се измете като хлебарки, или ще стане огромен протест. Така че не виждам как биха ни въвели. Относно специалистите, то щатите вече и без това са пращали собствени специалисти там, за да учат украинските войски да, да използват тяхното оборудване. Но няма, няма американски войници на, на земята там. Както и доколкото знам, няма и нито немски, нито френски войски.
Някой път трябва да... Извинявай, продължава. Не, ако може, може и да греша. Просто това е на базата на това, което аз съм чел. Не, аз не ти казвам, че има, просто ми е смешно, защото ако седнеш да четеш руската пропаганда, там съвсем, съвсем друга картинка. Това е... Просто липсва тяхната гледна точка. А, тяхната гледна точка. Да, реално е така, разбираш, че ако си пуснеш руска телевизия, аз имам един приятел, примерно, жена му гледа само руска телевизия. Откак започна войната, да, тя си пуска руската телевизия. А защо е необходимо да слушаме руската пропаганда или западната пропаганда? Защо не се... Защо не, не почерпи мнение от... анархисти и хора с антиавторитарни възгледи от региона. Сега ще абсолютно да, няма нито един анархист от региона там, който да воюва в момента на страната на Путин и да напада, нали, територия на Украйна. Но има много анархисти от региона и не само, които се включат в защитата на, нали, в защитата срещу инвазията на Путинова Русия. Несъл, тези хора там вероятно имат доста по-адекватна представа от нас за случващото се. Не е задължително, между другото. Тоест те са объркани, ние знаем по-добре. Възможно е, да. Съвсем сериозно. Той съвсем сериозно го твърдя. Отговорно по-точно го твърдя. Тоест ти отказваш правото на местното население в дадено място да знае по-добре какво и как се случва там и какво е по-добре за нещо, тях, да, отколкото, отколкото някакви, някакви странични наблюдатели. Ти току-що това каза. Ти каза, че може би не знае. Ти знаеш по-добре, аз знам по-добре ли? Не, Тодор знае по-добре. Чакай сега. Не. Дай да караме наред. Първо, защо руската пропаганда? Защото когато си пуснеш руската телевизия, там виждаш един друг свят, много по-различен от нашия. Виждаш руската армия, която води отново Втората световна война срещу нацистите. Излиза един немигащ генерал и всяка вечер ти обяснява, днеска нашата армия уби 456 нациста, взриви 48 нацистски танка и завладя еди си кое наци... И, не, грешка, и прочисти еди си кое село, нали, Бахмут беше, да, от нацисти. Разреш, там е... някакси аз просто... Но ти говориш тук Буча на някакви други неща, но той не е случайно го нарича специална военна операция и говори за денацификация, защото там нещата изглеждат по коренно различен начин. И аз затова ми стана смешно просто, нали, като се представях всъщност на тях как им изглеждат нещата. Но това е малко лирично отклонение. Значи, пеше, това е съвсем валиден въпрос. Малко обаче бяга от темата за протеста тук. Наистина ще стигна до там. Аз искам и да задам въпроса към тебе по отношение на мира, смисъл как си представяме мира, защото аз лично и други хора ми се струва да имаме някакво малко по-различно мнение от концепцията, която се, която имате, имаш ти, която имате хората от ФАП или ФРКБ, както и да се нарича в момента по отношение на революционното пораженчество. И смисъл бих искал да кажа няколко думи за това. Да, ама дайте да останем на митинга, да се довършим разговора за него и ще отидем на тази. То всъщност, то така или иначе на тази. Те са свързани, да. На там отидем. Всъщност ти довърши ли? Ми, за сега да. Сега, как хората там се представят точно мира, нали? Смисъл хората, които бяха на митинга, как се представят, че може да бъде постигнат мир? Според мен те не се представят също с огромната част от тях, нали? Каква беше концепцията на тия, които го организираха, нали? Поне на думи, кое искаха. Те искаха България просто да не участва. Сега това, разбира се, автоматично не води до мир, нали? Нали, аз нямам съмнение за тая работа. И като казвам, че ние подкрепихме, нали, това, че не искаме България да участва в събитията. Държавата България. Да, държавата България, буквално. По някакъв начин ние вземем някаква принципна позиция, че тя държава най-добре да я няма. Нали, смисъл, ако развим позицията до край, нали, просто това нещо по-добре да не съществува въобще. Нали. Това е малко, съжалявам, че ще те прекъсна само за малко лирично отклонение. Тоест, вие, ти и още някои души като анархисти сте отишли там
с искането държавата България да направи или в случая да не направи нещо. Не, и отидохме, защото ми хареса факта, че някакви хора се опитват да се противопоставят на нещо, което предстои да се случи. Нали, смисъл, на някакво действие, което държавата предстои да предприеме. Според мен най-вероятно ще го предприеме аз още като беше, когато беше нали, представянето на цялото мероприятие там. Когато първият път, когато говорихме за този протест, според мен и тогава го казах, според мен те така или иначе, и както виждате, ако си пуснете записа тогава, ще видите, аз говорих, че ще дойдат нареждания от посолството, те ще плеснат сърце, ще се прегърнат, накрая точно така стана. Вероятно в някакъв момент ще замесят държавата България там, по чисто пропагандни причини. В смисъл, те нямат нужда от нашата армия, за да воюват с Русия, нали? Освен това би било доста тъпо, ти само обясни защо. Но на тях не им върши работа толкова, дали ще пратят 50 доброволец. В смисъл, ти ако си доброволец, скаш да отидеш да воюваш с нас, ти можеш да го направиш сега. Няма нужда България да отива да участва официално. Но представи си, нали, на страната на един руснак, който знае, че е влязал там да върши някакви мизерии неговата държава. Значи България тук са, нали, някакви братушки, които ние сме освободили преди 150 години, защото те това знаят, нали, те повече за нашето освобождение няма откъде да знаят. И значи до оная година някакви негови познати са ходили на море в България. В един момент сега тия хора и те да влязат да се борят с нас, нали, бати как ни са осрали, извинявам се за израза. Ама реално, нали, това ще си помислят хората, защото има пропагандно значение дали България участва официално в тая война или не. И ми се струва, че за това е борбата. Струва ми се, че от тази гледна точка е ясно, че ние като антимилитаристи, като нали, анархисти сме против нали, въвличането на все повече и все повече държави и техните армии в някакъв такъв международен конфликт. И ми се струва, че винаги сме били за това. Но нещото, което за мен е важно, съжалявам, че те прекъсвам, но наистина струва ми се важно това да се отбележи в момента, когато говорим за мир и, нали, за неучастие и така нататък, че значи един анархистски колектив, в който аз участвам в момента, и който застъпва позицията, че инвазията от страна на Путинова Русия в Украина трябва да бъде прекратена и трябва руската армия да се изтегли от Украина, е същата тази анархистска група преди 20 години, когато коалицията, водена от Съединените щати, нали, искаше да нападне и впоследствие нападна Ирак, ние също призовавахме за това. За това, нали, в тогавашния случай ставаше въпрос за, нали, друга империалистическа имперска сила. За Съединените щати. В момента става въпрос за Русия. И нещото, което е важно да се отбележи, е, че, нали, анархистите, нали, някои от нас, систематично винаги сме били против всяка една империалистическа агресия. Ние по принцип сме антимилитаристи, но не отказваме правото на хората да се защитават срещу агресия. Нали, империалистка агресия. И нещото, което е важно да се отбележи, че ако в момента, когато кажеш, че, нали, украинския народ и разни доброволци имат право да се защитават срещу нали, руската армия и руските наемници, да защитават себе си, семейството си, живота си, домовете си, цялото си минало и бъдеще, да кажеш, че това в някаква степен обслужвало нали, капиталистическия елит на държавата Украина и украинската държава, и ти по този начин подкрепяш украинската държава и оттам нататък, нали, Съединените щати и НАТО. Ако приведем абсолютно същата логика 20 години назад, това означава, че да си против военната агресия и инвазия на коалицията, водена от Съединените щати срещу Ирак, това
означава, че ти подкрепяш Садам Хюсеин. Това просто не е вярно. Мисля, ти си на страната на народа, на обикновените хора. И това беше нещо, което сапатистите казаха преди над година. Сапатистите излезаха с декларация на 2 март, няколко дни след инвазията на руската армия в Украина. Нали, един анархистски колектив преведе този текст и този текст е публикуван на 7 март. В смисъл, може да се потърси в Google. И те използваха този пример. Малко, и наистина, наистина не знам е така. Дали малко не слагаш думи в устата. Нали? Не, не, не слагам, не слагам думи в устата на вас, със смисъл на цялостното представяне на ситуацията. Аз разбирам и съм съгласен с вашата критична гледна точка към организаторите на протеста. Аз съм съгласен с общото имагинерно искане за мир. И някаква форма на неутралитет. Естествено, че никой не иска, нито аз, нито ти, нито Тодор искаме да ни пратят утре на който и да е фронт. На който и да е фронт. Разбрах, ти спориш всъщност с... Но... Но идеята е, че цялата концепция за едва ли не и концепцията за революционно пораженчество, нали, ще отставим на страна това, че нали, е ленинистка концепция и че в едни коренно различни условия на Първата световна война, след вече дълго изтощение от паритет на двете страни, нали, война в окопи, множество жертви, но всъщност нали, революционно пораженчество, ако нали, реалните измерения на революционното пораженчество в момента по-скоро означават клане за обикновените украинци. И това за мен и хора и други хора с сходно мнение е проблем. Чудесно е. Всички бихме се радвали в един и същ момент, точно един и същ час, минута и секунда, нали, хората въоръжени от двете страни нали, да оставят оръжието и войната да приключи. Това е революционното пораженчество, да откажеш, нали, да воюваш. Но за съжаление, това, което може да се случи в момента е нали, съпротива срещу инвазията в Украина от една страна, нали, това, което може да се случи на територията на държавата Украина. Защото в противен случай означава какво не. И съпротива от вътре, от Русия. От хора, които са несъгласни с авторитарния диктаторски режим там, срещу режима. Това е нещото, което е възможно. И това е нещо, което ще прекрати войната. Мисъл, нали, нещо, което може да. Както едно време, нещо, което можеше да прекрати войната в Ирак, беше коалицията, водена от Съединените щати, да се изтегли от Ирак. А не иракчаните да се изтеглят. На къде да се изтеглят? Или някой да трои куршум между Буш. Сега може ли аз да кажа? Това е в общи линии. Така, значи първо за това как се представяха мира. Според мен огромна част от хората мира се го представят като участие на България в целият цирк. Той, като се замисля каква им беше агитацията за нещото, нали, за мероприятието, те така го и представяха. Като говорят за мир, те говорят за мир в България. Нали, ние по принцип сме за световен мир, но в случая, нали, на този протест, нали, излизаме, защото ще замесят България във войната. Което не е окей. Okay. Аз между другото това в разговора с Заро казах. Нали, смисъл не искаме... Аз нали, бях само в началото, слушах там, мисля, че Бойка беше обясняваше как не трябвало на български деца да падат бомби на главите. Аз казах, добре, какво правим с украински деца, на които им падат бомби на главите. Нали, смисъл, ясно е, че това не е много валиден аргумент. Това е супер окей. Okay. Обаче, нали, в крайна краища, мира е някаква дума, която описва цялото нещо. Аз казах, за мен по-важното беше, че имаш хора, които излизат да протестират срещу нещо, което скоро, нали, държавата ще осъществи. Нали, нямаше толкова голямо значение за мен, те точно как се го представят този мир. Нали? Не, сега, ако ги питаш, може би, нали, биха ти казали, че трябва и това, между другото, не е само тяхна критика, нали? И е доста така полярна позиция. То е някак си клише по някакъв начин. Какво трябва да се направи? Трябва да се седне на масата за преговори.
И това, ако започнем сега да съжалим, отиваме малко на геополитика, нали? Мене ми се искаше да избягам тази тема, но то няма как просто. И революционното пораженство е друга тема, но и него няма как да заобиколим. Ако погледнеш какво се случва в момента и как течаха, нали, процесите по преговорите, реално руснаците са още първите, може би като минаха 2 месеца, разбраха, че няма да не се получи и почнаха да бутат за някакви преговори. Обаче украинците се дръпнаха в някакъв момент и подозирам, че причината е, защото от Запад им казаха, че просто не може така, нали, войната трябва да се води. Или по-скоро са били такива, ами защо ние да се отказваме от територии? Именно. Нали, това е била доста вероятно тяхната причина, без да трябва някой да ги няма да са нито първата, нито втората държава, която не иска да е доброволно териториите си на някой друг. Да, но ти казвам, то не е, разбираш ли, националната идея, нали, тя работи с територии, но реално хората, за хората територията са толкова важни, ако наистина не искаш да падат бомби на главите на децата, отиваш, включваш един мир и бомбите спрят да падат. Реално е така. Разбираш смисъл, както аз не оправдавам Путин, който нали, реално цялото нещо се случва, нали, не защото Путин е зъл диктатор. Нали, това, сега, подори, това за фашистите, за диктаторите и за тоталитарната държава са, няма да, да се обосновавам приказки, просто ти казвам. Нали, тия думи имат значение, те не са много на място в случая, разбираш ли, нали? Путин не е точно фашист, не е точно диктатор, ако щеш, и държавата не е точно тоталитарна, нали? Но причината да се случи това, което се случва, не е просто, че Путин е зъл, според мен, нали, ако правилно се ориентирам така през годините как се случват нещата, и това също мога да прочетете още в книгите на Константинов преди 15-20 години, по статиите по-точно. Реално Запада, нали, конкретно разбирай там елитите или както не знам сега как по-правилната дума се използва, но те, които определят геополитиката на Западния военен блок и нали, на цялата икономика, която седи зад него, нали, те имат нужда от Русия, за да си воят войната с Китай. Реално година след година те успяха да ги натиснат още малко с идеята, че по някакъв начин руснаците трябва да бъдат до толкова интегрирани в системата, нали, западната, че в някакъв момент могат да ги ползват като острие срещу Китай. От друга страна Китай си има собствените си интереси там. Сега по някаква причина обаче, че още когато дойде Путин на власт, нали, руските пък елити, нали, не искаха, нали, това нещо да се случва. И в момента това противоречие стигна до там, че те сега не мога да кажа точно как, нали, стават точно как стават нещата технически, но в един момент бяха ги поставили пред ситуацията. Буквално ставаше дума малко преди да влязат, примерно месец или два, ставаше дума, че Зеленски, ако не се лъжи, да отправи искане към западните там съюзници, нали, да разположат атомно оръжие в, не мога да кажа точно коя част на Украина беше. Нали, сега не знам това нещо, това точно роля е играе, нали, атомното оръжие, защото в край на краищата никой не иска, нали, да се стреляме с атомни бомби, нали, колкото и да си. Но те си имат собствените си начини да притискат. И в един момент явно руският елит или там Путин, който го по някакъв начин изявява позицията на доминираща част от руския елит, или не знам как точно да го кажа, явно прецениха, че заслужава да направят една война, нали? Т.е. извиняйте, специална военна операция, нали? И да се опънат. Това обаче, това, че уния са ги натискали, нали, по никакъв начин не ги оправдава за това, което направиха, разбира, защото има такива геополитически някакви там бандитски съображения, които те си имат. И има съвсем нормални човешки съображения за това, че на хората не трябва да се пускат бомби на главите, нали, да ги пращат, да се избият и така нататък. Нали, смисъл, то не ги оправда. Но аз за това тръгнах отдалече, за да стигна до следното нещо. По същата причина, ако не искаш да се пускат бомби на главите на хората, да не се ги оставиш да се избият и така нататък, отиваш, подписваш мирния договор и оставиш по-големия бандит, нали, да си вземе неговото. Разбираш, ако наистина толкова много ти пука, не ти пука, че те ли да преместят територията там, границата на Украина 50-100-200 км по-назапад, отиваш, си подписваш мирния договор и бомбите спират да падат.
И По този начин не отказваш ли в крайна сметка правото на автономия на хората, които ще бъдат преместени да изберат в къде искат да живеят? Значи, на самите хора. И отказваш ли правото, отказваш ли правото на хората да се съпротивляват срещу властта, която и да е тях? Която и да е тя. Защото, нали, мога да ти дам и някакъв доста по-брутален пример. Включваш българската територия, нали, държавата България и държавата Турция. Нали, да. Ние какво правим в тази ситуация? Ти, примерно, нали, как сега, би поступил? Значи ви сега пишу. Тен работа, че аз просто, защото аз ти казах, това е друг разговор, не успявам се развия добре позицията. Ако ти си достатъчно луд, нали, те повечето са такива, за да си вярваш, че ти представляваш интересите на тия хора. Нали, и един вид, ако ти се подпишеш, той знае, че те отстъпват там и се предават. Нали, сигурно не е много окей. Ситуацията обаче, сега ако си говорим откровено, в Украина не е така. Нали, смисъл, няма, нали, сега, нямам и формален аргумент, за който се хванеш, защото виж кажа, че референдумите не са валидни, че всички тия приказки по руската телевизия не са такива, не са онакива. Но някакси другия аргумент, че Зеленски представлява волята на тия хора, които са там в момента на териториите, окупирани в момента от руснаците, е също толкова невалиден. Разбираш ли, няма никакво реално доказателство да са направени свободни референдуми, са и тия хора къде искат всъщност да живеят. Но то няма и да се случи това нещо. Мисля, че апроксиматор на това може да бъде да видиш населението на тези територии преди руската инвазия какво е било и да видиш към какво е в момента. И да видиш хората какво са избрали, имайки предвид възможността да станат част от Путинова Русия. Дали си избрали... Дали си избрали да избягат, дали си избрали да се бият срещу инвазията на Путинова Русия, или са избрали абсолютно доброволно да бъдат, нали, да продължат да си живеят. От тази гледна точка Донецки и Луганск трябва да ги пишеш в Русия. Те си, уния си се отцепиха там сепаратисти, хората си останаха, никой не мигрира. Ако се връщаме към 2014 година, мога да насоча и към доста интересни статии относно това доколко народни са тези народни републики, как се случило там. Това не е въпроса, колко са народни. Въпрос е, че не избягаха, нали? Останаха си в Донецки и Луганск. И дали всъщност тези народни републики са се случили заради волята на народа там или заради народа има нещо общо. Които са вкарани там от Путин. Той си призна за това. Сега, народа винаги има значение, но това е друга тема. Нали, ти не можеш да отидеш да направиш да прачи паравоенна групировка където си искаш, тя да направи каквото си иска. Нали сега? Но мен мисълта ми е друга. Това също няма значение. Смисъл, нямаме аргумент, това, което искам да ти кажа, че нямаме аргумент за това. Нали? Става дума сигурен аргумент. Да, примерно да е направен един референдум, да са го признали всичките международни наблюдатели там, за които са сечеш. Нали? И да е ясно, че тия хора наистина искат това и това. Нали? Няма такова нещо просто. Има две правителства. Едното от които явно причинява зло на някакви хора. Другото правителство е в позицията да удари един подпис и да кажеш, добре, каквото искате правите майната, нали? Само спрете да пускате бомбите. Обаче не го прави. Разбираш ли? И това, което аз казвам е, че правителството не го прави, защото са правителства. Ако един голям възрастен човек започне да бие едно малко дете, нали? Като му удари два шамара, детето колкото и да му се иска, нали, да се съпротивляе такова, накрая се предава. Разбираш, това е подчинението на по-силния е нещо, което реално се случва в нашия свят. Ние като анархисти трябва да винаги да бъдем против това. Аз не ти казвам, че ние трябва да го подкрепяме. Това, което ти казвам е, че то не се случва по други причини. Нали, правителството на Украина нямаше да е първото правителство, което ще да го направи. Всяка война по някакъв начин накрая приключва. Да. Нали? И тя обикновено приключва с едното правителство отстъпва. Да не говорим, че те някога отстъпват, нали, тотално, в смисъл безусловна капитулация правят. Обикновено не е така, обикновено губят територии, не знам с какво, нямаше да са първите.
но те не го правят, въпреки че бомбите, нали, казвам, продължават да падат. Тоест, нали, не е само страданието на украинския народ, аргументът тия хора да продължават да го правят това нещо. Там има, ако щеш, нали, това, което ти го описваш, че границите не трябва да се местят, това е чисто националистически аргумент, нали? Тия па са нашите хора, нали? Ние ще ги защитаваме до последно, ако ще Путин да ги изби. Нали, горе-долу това е. Има обаче, според мен, и други фактори, нали, които играят там вече често геополитически. Не, аз не защитавам националистически аргумент. От това, което чух през последните минути от теб, аз оставам с впечатлението, че по-скоро това, което ти си представяш като постижим и желан мир е... Нали, да седнат на масата за преговори от едната страна, нали, висши представители на Украина, от другата страна висши представители на Русия и, нали, елита, там, политически елит на Украина да каже, окей, даваме ви, нали, тези територии, те минават към един, да, окей, авторитарен режим, а докато... Аз си го представям като постижим, не казвам, че е желан, но само си го представям като постижим, защото практиката показва, че и това не може да се случи. Докато по-скоро нещо, което аз и доста други хора с анархистски възгледи си представяме като мир, е изтегляне на руската армия от тези територии и спиране на терора. Така както преди 20 години за нас начина, по който можеше да бъде прекратена войната в Ирак, беше коалицията, водена от Съединените щати, да се изтегли от Ирак. Това е. В смисъл, няма разлика. Струва ми се... нали, не говоря за теб, но ми се струва, че за много хора в България нали, някакси е приемливо да си против войната, която то също се за различни групи от хора, за, нали, за именно, тези, които... Някакси, в момента спориш с някакви хора, нали, които аз не го приемам това. В смисъл, аз не оправдавам по никакъв начин, ако ще завладяването на територии от Украина, нали, от страна на Русия. Нали. В смисъл, както няма аргументи, че тия хора искат да са в Русия, така няма, т.е. както няма аргумент, че те искат да са в Украина, нали? Така няма аргумент, че те искат да са в Русия. В смисъл, нали, не е това, което ние просто тръгнахме. Аз затова ви казах, че фаним ли геополитиката, там ще стане друга бира. Аз всъщност той, което искам да кажа, е, че украинското правителство не взема самостоятелно решенията. И освен това, когато дори да ги взема, нали, то има много други различни аргументи извън това, нали, просто страданието на украинския народ. Да кажа относно преговорите, доколкото си спомням, то нямаше ли преговори, които се бяха провалили между Украина и Русия още началото на войната? Имаше миналото година, преговори, да? Има, да. И преди това имаше преговори, на те не са спрели да преговорят. Да, да, но мисълта ми е, че изискванията на Путин на онези преговори бяха целият регион Донбас и там още и даже още и той отказа да отстъпи на Крим. Така ще го представят, нали, че отказал да отстъпи. Да. И впрочем, като спомена... Ти как искаш да украинците да са виновни, че не са случили? А струва ли ти се вероятно, имайки предвид какво Путин прави, той да е бил готов да отстъпи? И... Мисля, че имал доста възможности да отстъпи през последните години. Значи, то най-лесното е руснаците да кажат, поне казахме, си говорим за геополитика, явно някак. Руснаците какво могат да направят? Да кажат, ох, извинявайте, грешка е станало, да се приберат, нали, армията, да се приберат в тяхната територия. Нали. Ама това ще е доста срамно за тях. Именно, нали, той значи, той е едно да отиде да се обезглави на гилотината сам, нали, това ще е следващото нещо, което ще му се случи на Путин, разбираш ли? Трябва, нали, войната до толкова да закъса, в смисъл, да. Това е единствения, най-вероятният сценарий, вероятно е то, до толкова да притеснат, че става война Русия, че в Русия да се случи преврат, някакви такива неща. Те вероятно не искат да я разпаднат, защото ако искат да разпаднат, щяха да натискат по-силно. Но предполагам, че целта е там да се установи такава клика, която всъщност да, нали, управляваща клика, имам предвид, която да, да сключи там някакъв договор, нали, мирен, да им оставят евентуално, дори ако щете някакви части от Украина, нали, но
да по някакъв начин да превърнат във военен съюзник. Да. Вероятно това е крайна цел, най-вероятно това ще... Значи аз ви казвам, когато влезе руската армия в Украина, примерно две седмици по-късно, имах някакъв разговор с Бай Георги, аз на него съжаление, т.е. какво значи за съжаление, невероятно ми е, но съм се убедил със времето, че той за геополитиката може би на 80% е прав. И той тогава каза, просто руснаците няма как да спечелят тази война. Това просто като вариант не съществува, разбираш, защото е ясно, че цялото НАТО стои зад Украина. И ние благодаря с времето, без да има там натовски войници, нали, те се избиват украинци, избиват украинци. Обаче по някакъв начин така го поддържат конфликта, че руснаците малко по малко да отстъпват, се повече за тата. И вероятно това нещо ще свърши накрая с промяна на статуквото в Русия. Да. Това исках да кажа, че ако говорим за... В този смисъл ще има мир. Да. Има... Няма да стане... Разбирам, че имаш нужда от тайм-аут, обаче няма да стане, защото ще... Няма да спрем да говорим просто. Ако искаш, отивай, нали, просто ще скъса разговора, ако спрем. Добре. Добре, пауза ли правим? Не говори с смисъл. Ами, иска да кажа, че относно преговорите, нали, основно мира, има, нали, два варианта. Единият е идеалният вариант, който аз, начинът по който го виждам, е и двете страни да кажат стоп на войната, да се даде, може би, година, година и половина, руските войски да се изтеглят. Ма няма да се случи такова нещо просто. Аз говоря идеално, аз не говоря, че е реалистично. Но... Те тогава по-добре се изтеглят за месец и половина, да. За година и половина, ще гледаме идеални работи. Да, но не само войските да се изнесат, а и хората, които са избягали още когато гражданската война почна 2014-та, да се върнат, защото те де-факто са част от населението на тези региони, които сега са спорни. Защото в момента единствените хора, които са в тези райони, са проруски. Виж сега, Тодор, не са толкова прости нещата. Аз затова ти казвам, имаш нужда да слушаш малко руска пропаганда. Разбираш, аз познавам украинци, които са от, буквално от тия територии. Да. Познавам украинци, които са руско говорящи, но не са оттам. Да. Просто им се е случило биографията. Да. И нали, там си има хора, които си подкрепят Путин, Русия и т.н. Нали? Те са една голяма част от хората, които живеят там, са второ поколение там. Разбираш, защото на него баща му по времето на Съветския съюз е бил пратен да живее в Донецк. Нали? И той си е в Донецк, обаче той си е руснак. Нали? Смисъл, не руско говорящ украинец, а той е руснак, който е отшъл в Донецк да живее. Нали? Как се представиш? Смисъл, тук не е, нали, как ти кажа, огромната част от тях според мен е все по-малко стават тия, които подкрепят Путин. Огромната част от тях не подкрепят това, което Русия направи, разбираш. В смисъл, аз след като влязоха, първо вече се бях сблъскал с украинския нацизъм. Нали, колкото и да ви е невероятно, такова нещо всъщност съществува в действителност. Аз и не оспорвам, че съществува азовския батальон. Не само азовския батальон, в смисъл тип нацизъм такъв. Нали. Хора, където примерно говорят, че евреите миришат. Разбираш, седя, аз говоря с една украинка и в един момент тя почва да ме обяснява как евреите миришат. Викам, чакай малко сега, сигурно нещо мое топс. Не, ама те ти как не ги ли помирисваш? Ама то сигурно и доста руснаци ще ти кажат същото. Това означава ли, че целият украински народ не, значи, тая... или целият руски народ? Като само... казвам нацизъм, нали, не е само заради евреите. Нали? Смисъл, то си върви с украинския нацизъм. Както и да, ти не е важно. И не само руснаци, не само украинци. Мисълта ми е, че... Европа има голям проблем с неонацизма. За всяка европейска държава, дори тук може значи, да това намериш. Това нямам предвид неонацизма, но тя е в която бръснати глави, нали? Буквално казвам, както и да е. Исторически в корене на нацизъм, но това е друга тя. Да, то даже не е нацизъм. Да. Ксенофобия е такова. Няма значение. Мисълта ми е, че има, разбираш ли, не може в момента просто някакви хора да си хванат както беше грозно, нали? Някакви хора да избягат от там 2014 година, защото някакви сепаратисти са казали, аз гледайте работа, тук вече не е Украина, е Русия, нали, или каквото там са казали. Нали, някакви хора са избягали от страх. Сега ще бъде още по-грозно тия хора да ги върнеш на сила,
да ги изпиш в къщите на някакви хора там, други дето примерно са избягали в Русия, защото ще има много и такива сигурно дечи избягали. Нали? Не може така, т.е. то сигурно може, те още взят държавните мъже, както им казват, те така разсъждават като инженери на нациите, на обществата и така нататък. Но аз по принцип избягвам да разсъждавам така. Различно, значи ако ме има питаш сега какво е правилното да се направи, нали? Аз изобщо може би вече съм достатъчно оживял, нали, за да си давам сметка, че самия въпрос не е окей. Разбираш смисъл? Ако някой отиде там да казва на хората какво е правилно да се направи, нали, то вече ще бъде насилие върху една голяма част от тях. Да. Нали? И това, което реално е правилно да се направи, е тия, които има някакви хора, които не държат лично оръжие, които раздават заповеди. Ето тия да бъдат избесени по телеграм. Не, глупости, айска, няма да ги бесим. В смисъл, да не запушат устите, да спрат да се издават тъпите заповеди. И тия обикновените хора са държат по една пушка и две бомби в ръцете, нали? Да бъдат оставени малко по малко да спрат да се мразят, защото те се мразят там, нали? Вече доста години станаха. Нали? Но то, това е процес, който отнема много време и не е много ясно как точно ще се случи. Нали, ако изобщо може да се случи нещо такова, разбираш. Нали, не можеш да кажеш, дай сега тия ще ги наместим. Тук тия там армии ще излязат, така е готово. Не е готово. Нали, да, това може би най-големият грях на Путин, че той до там ги докара неща, че вече с десетилетия и с столетия сигурно, нали, тия хора там. Тая война създаде много лоша кръв. И това ще го помнят доста време. Да, значи то ще стане както тук на Балканите са мразят. И там вероятно. И освен това да създаде смисъл за съществуването на НАТО в 21 век. Основания. Да. Ти не са отпреснени, те основания щяха с нами. Значи, в щатите има две тенденции. Едната е, нали, смисъл геополитически последните 20 години. Едната е това, което се случва. Има обаче и така миноритарна тенденция, която има непрекъснато има някакви такива тип Кисинджер, нали, големи клечки, които говорят, че Русия трябва да бъде вкарана в НАТО. Нали, точно най-вероятно поради причината с Китай. Нали, смисъл такива различна... опити е имало още през 90-те. Именно, нали, какво значи основание за съществуване? Да, той самия Путин е искал да влезе в... Да, просто Путин искаш като партньор, нали, като той се изразя, те просто го имат за някакъв селендур. То буквално аз имам чувство, това е както и... От това, което съм чел, Путин е искал изискванията на НАТО просто да не ги покрие. В смисъл да го присъединят към НАТО, без да покрие изискванията на НАТО. Ама, то не е. Затова са изискванията, за да бъдат сменени, нали? Бъркате се през 90-те, Борис Елцин има желание да присъедини Русия към НАТО. Значи Путин първите 10 години, може би, на управлението си, говориш по съвсем друг начин. Реално той обърна разговора, може би, малко преди Майдана в Украина. Нали, смисъл, първите години той говореше така много уважително с Запада. Смисъл, нали, той го раздаваше самостоятелно, нали, но непрекъснато говореше как са партньори, такива джендърмендъри, изобщо не се обсъждаха приемно в Русия. Нали. Както и да е, сега това друго. Да, и по темата за всичките тия фейк нюс и конспирации също мога да се върнем и на въпроса с организаторите на този референдум, марш и така нататък за мир и справедливост и да погледнем и назад какви каузи са подкрепили, нали, част от тези хора. И, нали, че всъщност до голяма степен това са... Добре, ама точно, това е... Тези, конспирации, които идват от супер консервативни кръгове. Да. Не, тук няма изобщо спор, че са консервативни кръгове. значи първо с конспирации ця... Това пък е съвсем друга тема. Нали? Тук сега ние сме са виждали 10 години, сега и ги почнахме наред. Ако мога да завъртя разговора в определена посока, понеже, нали, ние говорим за геополитика, но фактически за българина нали, това е извън границите на България, за нас какво е значението. Според мене има начини, по които България може да подпомогне. И не е нужно да има нищо общо с изпращане на войски или каквото и да било. Примерно, аз майка ми... Да подпомогне кого? Да помогнем на Украина. Защо?
Ако искаме да бъдем солидарни с украинците. Да, но то ако е за солидарност с украинците, Запада може да ги подпомогне много повече и много полезно. Да, да, не, да. Но мисълта ми, ако въпросът е дали искаме да не правим нищо и просто да си стоим настрани, или да покажем по някакъв начин, че сме на тяхна страна, без да пращаме войски. Примерно един вариант според мен е да пращаме да пратиме ресурси от сорта на медикаменти, на първа помощ. Тоест, чакай сега, ако се върнем на темата за протеста, ти казваш, да, добре, вие като искате мир, нека да има мир, да, обаче защо да не пращаме, примерно, хуманитарна помощ? Да. Но те се пращат, аз не съм чул някой да говори, да, против хуманитарната помощ. Това е едното, хуманитарната помощ. Другото нещо, което съм си мислил е, вместо да говорим, да говорим за мир и суверенитет, защо няма кампания, примерно, за руски дезертьори. Нали, да кажем, ако си руски войник, ако не искаш да се биеш в тази малумна война, ела в България, тук ще... Аз, примерно, познавам украински войници, които избягаха от там. Що да няма кампания за украински дезертьори тогава? Що потряза за руски? Що да няма кампания за американски дезертьори? Това е следващия логичен въпрос. Да. А на този въпрос мога много лесно да ти отговоря. Защо няма кампания за американски дезертьори? Сещаш ли? Значи, то до голяма степен е същото. Защото нашата държава реално е част от някакъв геополитически блок. Да. И те козируват там. Това е нещо също, което сме протестирали преди 20 години. Именно, но мисълта ми е... И това е нещо също, което включително... Нали, да, пак отново ще кажа. Това да си против войната, която Путинова Русия води срещу Украина, не те прави автоматично съюзник на НАТО и подкрепящ други империалистически лагер. Не твърди такова така, нещо. Така както да си против войната, в която коалицията, водена от Съединените щати, водеше в Ирак, не означава, че подкрепиш Садам Хюсеин. Ако трябва да си говорим съвсем конкретно, последния разговор, който слушах, беше на тема защо някакви хора организирали протест в Гърция, беше срещу това, че гръцкото правителство, в детайли сигурно имам грешка, но последния разговор беше защо някакви хора протестирали, когато гръцкото правителство въоръжава някакъв кораб, който отива в Украина. Нали? Там аргумента беше, ма как така, вие ще сте против, нали, НАТО. Тоест не против НАТО, а против Украина. Нали? Още взето в анархистското движение, в момента, няма споменавам имена, но ти знаеш ги имената, в момента има от една страна хора, които, нали, си мислят, грубо казвам, че Путин е прав, нали? И съответно... Няма такива хора. Сега. Бивши анархисти, които си мислят, че Путин е прав. Такива има ли? Бивши анархисти, да. Така, анархисти, нали, има... Чакай не. Сега. Това, че, нали, ти избираш кой е, т.е. ти си мислиш, че знаеш най-добре кой е анархист и кой не, има други хора, те си мислят, че знаят по-добре. То, ако изпаднеш в такъв край релативизъм, може да кажеш, че не знаеш напълно дали земята е плоска или е елипсовидна. Не, сега по същата лойка аз мога да ти кажа, че не може си анархист да си в украинската армия. Нали? В смисъл... Нали, някакси много елементарно разсъждението там. Но това няма значение. Мисълта ми, има хора, които, нали, казват, нали, украинците са нацисти, да живее Путин. Нали? Има и други хора, които казват, не, вие трябва да подкрепяте задължително, нали, украинската кауза, ето примерно това горе дома тия позиция стои. Просто защото тя е справедлива. Нали? Става въпрос за нюанси. Ти не подкрепяш държавата Украина, ти подкрепяш правото, тъй, автономното сега, право обаче, на определени хора да се защитават срещу агресията, срещу тях. Сега, когато в движението анархистското, нали, тук не ти говоря само в България, в Европа, защото се оказа, че по света е малко по-различно. В Европа, когато се хвърлят аргументи, тези аргументи точно заебават нюансите, пак се извинявам за израза,
бутат нюансите на страна и казват, вие подкрепяте Путин, вие подкрепяте Украина. Нали, смисъл? И там се започват едни такива дивни спорове. Нали? Ето, ние сме седнали двамата, ти казваш, не, аз не подкрепям украинската армия, нали? Т.е. украинската държава, аз подкрепям правото на някакви хора да се защитават. И нали, никой нормален, ако ще е човек, не е анархист, нали, не може да ти каже, не, не може да се защитава. Просто няма такива анархисти с... които са все още с разума са, нали, да ти кажат такова нещо. Uh-huh. Съответно и другото, разбираш се, не можеш да седиш да обясняваш, че някакви хора подкрепили Путин, нали, и един вид подкрепят агресията в... т.е. не са срещу агресията на Путин. Разбираш, никой нормален човек, в смисъл не, сигурно имат много нормални хора, които я подкрепят, примерно в Русия, защото така информация има, нали, но но никой човек от нашето движение, нали, който така горе-долу е с акъла си и с, нали, информацията горе-долу, какво се случва, нали, му е... Или който няма други цели. Сравнително нормално. Сега там, там не дей. Нали. Но това не е нормален човек. Това е провокатор, който, нали, на когото му плаща Сорос, Путин и всички зли същества, рептилите и иллюминатите. Никой нормален човек, нали, не подкрепя нахуването на Путин, разбираш. Просто няма такъв, разбираш, смисъл. Ти спориш, нали, с други хора. Нали, просто в анархистското движение такива няма. Сега, за съжаление, има такива, които по някакъв начин, примерно аз по-скоро като че ли на тази тенденция забелязвам, нали. Има такива, които казват, ама не, аман за ман, ви трябва да... Конкретен случай. Имаше конгрес на Интернационална анархистска федерация. И тия от АБЦ, анархистския черен кръст Беларус, казват, сега ние искаме да поканим от комитетите за съпротива някакви представители на конгреса. Анархистския черен кръст не са част, в смисъл не са част от Интернационала, водят са нещо като наблюдатели, в смисъл те идват, нали, асоцииран член. Да, асоцииран член, сега формално не мога ти кажа как е. Нали, и не иска да кажем, хубаво, има там, нали, събиране, дискусия и се оказа, че повечето хора, т.е. повечето организации не са окей с това, нали. Има формални причини за тази работа, като например, че не ги знаем какви са, що са, те не са, нали, то самия Интернационал има някакви статути там, какво трябва да бъде една организация, нали, за да участва в Интернационал, нямат нищо още, тя са нещо съвсем друго, нали. Но има и неформални причини, като на той, че им нямат доверие, защото са заели някаква позиция, която някакси на някакви хора не им харесва. Нали, което разбираш, до тук за мен всичко е окей. Белорусите искат да ги поканят, нали? Уния казват, ние пък не искаме, нали? Дайте се направим конгреса без тях. И застават тия от Беларус и казват, гледайте си работа, ние пък вас не искаме да си играем тогава. Нали? По-скоро аз на такива неща съм свидетел, нали? Когато идват някакви хора и казват, както Тодор, ма как така няма да подкрепят Украина, бе, чакай малко сега, нали, и ние сме деца, века, нали, имаме глави на раменете и ние мислим, гледаме, слушаме, нали, що ни подкрепяме, сигурно си имаме някакви аргументи, нали, то не значи, че не сме анархисти, че сме путинисти или нещо такова. Не, аз мисълта ми беше, че... Нито такива неща не, аз, казвам. Мисълта ми беше за... Съговорен за движението. Да. Ама пак се връщаме на въпроса с сравнението на позицията, анархистката позиция сега и анархистката позиция, когато ставаше въпрос за войната срещу Ирак. Мисля, това, че ти си против определена империалистическа агресия, не означава, че подкрепяш Адамки си, да, че подкрепяш държавата, която е нападната и... Той ти казвам, той, че ние сме против Путин, не означава, не знае, че трябва да подкрепяме Украина и нито и казваме. Нали, тук няма идеологически, няма проблем. Ние подкрепяме правото на хората да защитават себе си. Подкрепяме го, бе. Ето, нали, може да стиснем ръцете, ако искаш, и ние го подкрепяме. Да. Смисъл, няма проблем с тази работа. Okay. Цялата идея на революционното пораженство е, никой не ти е казвал, че не трябва да се защитаваш дома. Разбираш, просто няма... няма... Никой не твърди такова нещо. Mm-hmm. Включването обаче в армия, нали, т.е. поставянето под командването на някаква държавна армия, нали, не е непременно, нали, ключовата дума, не е непременно начин да се защитаваш дума. Напротив, нали, когато
има някакво централно командване, нали, което се грижи за, т.е. което е подчинено на политическите власти, то защитава цялата армия, нали, защитава интересите на политическите власти. Това е смисъл. Сега, те може да съвпадат, нали, с интересите на обикновените хора и лично на твоя дом, но може и да не съвпадат. И това, което ние казваме, е, че ако искаш да се защитаваш дома, по-добре да разрушиш тази армия и да направиш така, която наистина защитава дома ти, нали, отколкото да отидеш там просто, защото... Както да прави Махно. Ами то не е само Махно, сигурно, но аз, примерно, когато почина това момче Дима, или как се казваш, там украинеца, дето го убиха, ходих да чета, нали, какво говорят някакви негови другари, нали, от тия руснаци, нали, той беше от Русия. Нали, те твърдят, че той вътре в там собствения си, там собственото си подразделение или какво е било, нали, е водил някаква анархистска пропаганда, което е валидно. Разбираш, смисъл, ако наистина имаш какво да им кажеш на тия хора, деца, към може да си прижалиш главата, нали, да отидеш там да им го кажеш, пък да застрелят някъде в Бахмут. Нали, то е всеки, не само революционер, всеки човек си преценя какво си прави, нали, с собствения живот и т.н. Нали. Извинявам, че прекъсвам. Относно организирането на една войска и такова, смисъл, мисля, че ще се съгласим, че в смисъл, тук всички сме против идеята за една централно командвана армия. Не, между другото, не е точно така. В смисъл, анархистите исторически, поне ако са вярвали, тук има една книга Анархизма от 21 век, ако искаш, мисля, там Бай Георги е ходил да обяснява горе-долу как е функционирала испанската армия, т.е. не испанската армия, а анархистите колони в Испания. Нали, не е като да не са имали единно командване централно и да казва ви тук, ви тук, ви тук. Едната голяма разлика обаче е това... Но това е било само по отношение на военни действия. Е, много ясно, смисъл за какво друго. На то армия. Еми да, но смисъл да наличието на такова командване е свързано с армията, а не с стандартни живота. Да, не, това е ясно, да, но мисълта ми е, че чисто, нали, инженерно погледнато, армията си има нужда от централно командване много често. Едното обаче, което е разликата, че анархистската армия е доброволна. Нали, той може да ти каже, нали, ония отиде там, ти да кажеш, е хубаво, аз към седя вкъщи, примерно, защото се притеснявам за жената и децата. Другото, което е разликата, че в анархистската армия се избират командирите. Да, това ще е. Нали, има такива неща, които те, между другото, в теробороната там, което го обясняваха украинците, те твърдят, че и там едва ли не, нали, имало подобни работи, обаче те са на много ниско ниво, смисъл взвода се избира, нали, баша там, какво са бъде, сержант или нещо. Нали. Нали, за нас има разлики и аз когато ти казвам, че имаме право, нали, да не сме съгласни с това, което правят някакви хора на място, едната причина е, също единствената причина да имаме такова право, е, че на нас не ни падат бомбите на главите и ние наистина може да разсъждаваме по-трезво. Разбираш ли, не ти казвам, че те непременно не са прави. Нали? Но може да се окаже, че те не са прави точно защото са на място. Някакси, нали, и на мене утре да ми влезе, примерно, турската армия. Ти разбираш, когато руснаците влязаха в Украина, мен първата ми мисъл беше, добре, какво правим, ако утре влезе Ердоган в България. Ние двете държави сме страни. Това, между другото, е напълно възможно. Смисъл, какво значи възможно? Реален сценарий е Ердоган да влезе в България, той влезе в Сирия. Абсолютно, точно това е пример, който ще ти дам, ти какво би избрал, ако Ердоган реши, че приема някакви територии от територии на държавата България му принадлежат и може да си измисли всякакви такива причини, каквито си измислил Путин. Границите на сърцето на Ердоган са някъде на Карпатите, ако не са лъжа, нали? Космаската империя 2.0. Да, това му е пропаганда. И ти в тази ситуация ще си справен пред, нали, примерно 10 часа след обявяването на инвазията, те са на няколко километра от Ямбол. Ти какво правиш в тази ситуация? Един час след това, както и да е. Okay. И ето аз ти казвам. Какво правиш? Евакуираш се, съпротивляваш се. Аз имам отговор. Или решаваш, че си окей с това да си под диктатурата. Естествената реакция е, фащам пушката и отивам да избивам читаци. Защото така съм научил, нали, 40, т.е. 20 години, като завърша училище. Обаче реално какво се случва? Хващаш ти пушката, нали, ние живеем в България, знаете много добре каква е ситуацията. Хващаш пушката, отиваш да избиеш читаци, там как ще приключи историята, няма значение. В крайна края ще има доста убити хора, нали. Вероятно и по-лоши неща ще се случат даже.
И в един момент някой спечели тая война и накрая ще, нали, ако вземе път да спечели българската държава, което изглежда също толкова невероятно, колкото Украина победи Русия, но ето какво става в Украина, не се знае, нали? После ще трябва да оставя пушката и айде, нали, аз да кажем, изкарам добра заплата, има хора, които работят за 70-80 лева, пак се върнат да работят за 70-80 лева и за какво целият цирк? Ако не хванеш пушката и ако другите хора не я хванат, пак си говорим Ердоган, ако влезе в България, какво ще станеш? Влезе Ердоган в България, ще изчисти уния там по София, нали? Ще има тук някакъв окупационен режим няколко месеца. Ако щеше една година, нали, с полицейски част с всичките циркове, но при всички положения ще има по-малко избити хора. И после, реално това, което ще се промени, е, че Росенец, там, не знам още какво, корабостроителницата, Соди Девня, не знам какви други заводи имат, тецови, мецови, нали, ще станат вместо на Пески, на други турски измекяри там. Опитай се да организираш протест в произволна държава с авторитарен, а не с привидно либерален режим. Това е което наудря, смисъл, където се различава нашия анархизъм и вашия анархизъм. Това като не можеш да организираш протест. Опитай се да организираш. Добре, не е протест. Съпротива. Някаква форма за съпротива. Ами в края на краищата, ако погледнеш реално в Русия в момента, през всичката и авторитарност, тяхната форма на съпротива, която са организирали там, изглежда много по-съпротивителна, отколкото някога съм чувал да е имал някаква съпротива в Украина. Разбираш смисъл? Погледни го на страната на съпротивата срещу властта. В Русия имат реално автентично движение, което в момента е в Украина и воюва срещу Русия. Тоест, това, което ти и, нали, твоя анархизъм, както ти казвате, е, че по-добре да стане максимално зле, не. За да могат, могат хората да се съпротивляват. Напротив, не казвам такова нещо. По-скоро искам да кажа, че дори колкото по-зловеща да е диктатурата, въпреки това хората намират, нали, средства по някакъв начин да организират съпротива. И тази съпротива по някакъв начин е по-автентична и съответно по-силна, отколкото когато, нали, има едно такова размазано, където можеш да отидеш да организираш протест, да излезеш, да викаш. Ние в момента това, което го направихме, нали, с този митинг с гражданското общество, дед ви казвам, нали, консервативното гражданско общество или не гражданското, или антисорос гражданското общество, ако щеш, нали, това е такова нещо. Има там някакви хора, ние можем да отидем, можем да раздаваме някакви листовчици, нещо, може даже ако има някакви организирани нацисти да набият, да наизринат, както се е случвало, нали. Примерно утре, то не утре, то вчера, ма имаше нещо за Радев там, пак може там нещо да ходим, да лаем в интернет, в Фейсбук, не знам си какво. Цялото това нещо, нали, на нас не изглежда голяма работа, защото ни хвърляме много труд и усилия. Обаче ако, защото вече аз имам 20 години стаж, тази работа ще станат скоро и виждам как ефект от него почти няма никакъв. Нали? Въпреки че имаме свобода да говорим колкото искаш, нали, формално. Ако мога да видя дали... В този смисъл ти казвам, нали, да, нали, смисъл, по-зловеща диктатура е онова. Но това значи ли, че се заслужава да умреш за това блат, в което живеем в момента? Ако мога да... ти в другата ситуация, доста по-вероятно също да умреш или да отидеш в наказателна колония. Не, знаеш за какво. Докато в момента, че, смисъл, те, ако защитават украинския режим, нали, който е в момента, нали, защото било по-свободно, те буквално това, нали, с този аргумент излиза. Как ти кажа, аз не съм убеден, че това нещо се заслужава да го защитаваш. В крайна сметка, един от класиците на анархизма е казал, че и най-гадната, нали, перефразирано, и най-гадната либерална демокрация е по-добра от нали, най-така наподрената диктатура. Кропоткин, не ли? И в крайна сметка смисъл... Не, сега ще кажа защо има значение, защото Кропоткин в е първата световна война точно същия аргумент застава на страната на Франция. Ако мога... А Ленин застава на страната на революционното пораженчество. Да. Ако мога само да... Ленин. Да. Ако мога само да видя дали те разбирам. Ти казваш, че понеже в държава като Русия ситуацията е толкова по... е по-лоша, отколкото, да кажем, примерно тук. Там... тези, които се пият срещу
режима, им се налага да прибягват до по-дръзки и по-екстремни тактики. Доколкото тук по-екстремни тактики, които по-водят до някакъв резултат, отколкото тук с едни протести, които в крайна сметка са просто излизаш, стоиш няколко часа и се прибираш. Ако те разбирам правилно. Фактологично е така според мен. Това не значи обаче, че нали, ние трябва да си го изберем съзнателно. Аз нямам това предвид. По-скоро, буквално да. Значи буквално, според мен, след като приключи този цирк, нали, който в момента Путин го започна, анархистите в Русия ще имат по-голямо влияние, отколкото анархисти в Украина. Да, но? Буквално това ще стане. Но разбираш, това е на страната на нали, историческата революционност. Нали. Смисъл, ако си някакъв, нали, не ти пука за хората, ако си инженер на революцията, ще кажеш да, както каза Пешо, колкото по-зле, толкова по-добре. Нали. А, не, аз не защитавам. Но ти още дето това каза, нали, един вид ние това защитаваме. Нали. Аз обаче не мога да защитава като човек, който нали, това му се пише на собствения задник. Нали, някакси, на мен не ми се иска да става по-зле, разбираш, сега не искам за този разговор тук, нали, утре да се чуя къде да се скрие, защото ще дойдат там ФСБ или кица, нали, уния руските бандити. Нали, не е приятно. Нали, смисъл, в този смисъл не казвам, че ние трябва да го изберем това нещо, нали, съзнателно да го подкрепим, ако нали, зависи нещо от нас. Това обаче, което не съм убеден, забележи, нали, аз не ти казвам правилно е, не е правилно. Но не съм убеден и то на страната, все пак, нали ти казвам, вече съм на 40 години, съм на 20. Не съм убеден, че се заслужава да правиш обратното. Да отидеш да се заложиш задника нали, и главата заради един либерален режим, в който си има собствените средства да потиска, той може да не вкарва хората в затвора толкова често, защото има неща, които ако направиш, пак ще тикнат дранголника, че и повече неща ще направят. Дава им някаква възможност нещо да говорят, уж да изразяват позиции, но също толкова успешно успява нали, да блокира всяко по-добро бъдеще всъщност. Това е моята критика, разбираш. Нали, не ти казвам, не е сакън, тия хора там са нали, предатели на анархизма, примерно, защото са хванали пушките и са отишли да защитават домовете си. Първо, какво значи тия Купър, дето го убиха, той беше американец, на смисъл. Не можеш да кажеш, че се защитават точно домовете сега. Не, ама то така можеш да кажеш и за хората, които са подкрепили революцията в Рожава. Да, точно е това така, те не защитават домовете си, от тях по един съображения там. Дори и украинците, нали, аз това ми е опасението, т.е. едната ми критика е, че те не защитават собственици домовете, те защитават там, където ги пратят, нали. Тия ги убиха, всъщност те бяха руснаци май повечето момчета, ама ги убиха в Бахмут. Нали, не живеят всичките украински анархисти в Бахмут. Нали, просто са ги пратили там. Отделно, че ако ще подозирам, че те си пазят, понеже на цугите са им по-ценни кадри военни, вероятно пращат и такива като нашите деца по-неблагонадежни. Нали, не толкова, че почти не са, колкото такива не са им удобни, да ги пратят да ги избият. За какво да ви защо от цирк? В смисъл, ако говорим за опасност, може да кажем и че именно ако Украина спечели нацистите, които членуват в украинската армия, ще придобият известно... Не, те явно нямат валидност, сигурно те вече имат, те от Майдана насам. Нали, имат авторитет, но явно няма такова влияние, че нали, да овладят правителството. Да. Пък и то няма и такова значение. Смисъл, дори откровени нацисти са на власт, това няма да промени кой знае колко външната политика на Украина. Нали? То се вижда. Ако искате да приключваме, защото доста се забавихме, то винаги може да го продължим. Вече на час и половина. Да. Добре, кажете по няколко думи за финал. Ако мога това път аз да започна. Ами... аз оставам на мнението, че искам да видя Русия да падне. Пък относно проблемите на Украина, аз не оспорвам, че има проблеми, не оспорвам, че в бъдеще няма да има проблеми, както и не оспорвам, че щатите и НАТО няма да се опитат да си заврат пръста там, където не трябва да бъде.
Но сегашната, имайки предвид сегашната ситуация, трябва да трябва да бъдем практични. И според мен най-практичното е да кажем да, както украинците казват, Путин хуйло. И ако не с действия, поне с пропаганда и с думи да насочиме мнението на хората към Украина и срещу Русия. И да се бореме с руската пропаганда, защото тя няма за цел да казва каквато и да била истина, докато Путин е на власт. Да, ето малко час е. Ти снаред. Аз нещо, което бих искал да кажа е, че трябва много да се пазим от антиимпериализъм за идиоти. Без значение, това, че сме против един империализъм, не означава, че трябва да подкрепяме друг империализъм. Това е послание към хората, които в момента слушат този разговор. И нещо, което по-скоро трябва да правим като анархисти, най-вече, и струми се, че това следва да направи всеки нормален човек, който е със всичкия си, на който му пука за останалите, е да се случваме в автентичните гласове на съпротива на място. Защото те доста вероятно според мен знаят по-добре от нас. Ние да получаваме някакви хора на майната си е, нали, малко такова колониалистко. Ние може да имаме нашето мнение и очевидно го имаме, щом водиме този разговор в момента вече за час и половина и щом това е третия запис, свързан с това нещо, което ще бъде пуснат на сайта на ФАП. Но е важно не само да се слушаме в тях, но и да не им отказваме правото на автономия и правото на автономно вземане на решения, как те биха желали да водят живота си и срещу какво биха искали да се съпротивляват. И отново, връщайки се на нещо, което казах по-рано по отношение на това, нашите другари анархисти и антиавторитарни левичари, къде са в момента, ми се струва, че отговор до голяма степен е недвусмислен. И този недвусмислен отговор по никакъв начин не означава, че ние заставаме на другия империалистически лагер, както историята много ясно може да ни посочи. Ние анархистите следва да бъдем винаги против войната, винаги против империализма, винаги против империалистската агресия и винаги на страната на угнетените. Тези угнетени в конкретния случай днес са обикновените хора, работническата класа, народа, както на Украина, заради бомбите на Путин, които се сипат на главите им, така и тези в Русия, поради диктатурата, в която живеят. Така, както преди 20 години огнетените бяха обикновените хора, народа на Ирак, върху които се сипеха бомби, и обикновените хора, народа в Съединените щати и техните коалиционни партньори, които бяха потърпевши включително и в икономически план от тези войни. Тези войни не са безплатни. Те имат своята финансова цена, която е пределно ясна. И в крайна сметка е свързана с икономически кризи. И така, това е нещо, което следва да имам предвид, защото говорейки си за геополитика, да, ние може да говорим много наедро с нашите базови познания, имаме някакви по-задълбочени познания, но проблема на това геополитическо говорене наедро до голяма степен за мен е, че изпуска обикновените хора, които винаги в геополитиката някакси са някакви пионки, които се местят напред-назад и са просто така фураж за цялата машина.
Ние трябва да слушаме тях и да виждаме къде стоят, какво защитават. Да, винаги можем да ги критикуваме, но е доста вероятно тези хора на място да знаят по-добре от нас. Както сапатистите в Чапа знаят по-добре от нас какво е по-добро за тях, както нали, кюрдите в Рожава знаят по-добре за тях. И това е. Аз за много неща мога да споря. Обаче това са други разговори всъщност. Нали? Целта на този разговор беше да се изложим аргументите, които има да кажа по темата. Ще кажа само, че изобщо не е толкова отвлечен от България, колкото изглежда. Не е въпроса... Нали, вярно, нали, в Украина се случват някакви неща, обаче като дах, например, с Ердоган, може утре да се окаже на същата ситуация. Освен това, понеже не само ние, които сме тук, но и нашите слушатели реално слушат по идеологически причини, в смисъл те имат идеологически интерес от тия въпроси, хубаво е да се разбираме взаимно и да знаем кой какво мисли. Нали, както виждате, темите са свързани, войната си е война, ситуацията в България е тясно свързана с нея, различните хора с различни позиции в България също имат позиция спрямо войната, така че не е толкова абстрактен разговор, колкото в един момент почна да ми звучи, че изглежда. Ако мога да задам един въпрос, накрая, понеже идеята този аналог, че ситуацията в Украина и Русия може да бъде като Турция и нас. Аз по-скоро съм чувал като аналог ситуацията да е като ние и Македония. Това... Украинците парадоксално така говорят, между другото. те се представят, че България и Македония са в подобна ситуация, но аз по-скоро... Не, грешка, извинявайте. Аз си го често правя това аналог и украинците по-скоро го сравняват с Турция. Но понеже те са близки наистина като език, като култура, нали, както ние македонците, сигурно е така. Да, исках просто да питам дали мислиш, че този налог има някаква почва под него, така да се каже. Ами, например, това, че Македония е измислена нация, нали, ако го вземеш като отправна точка, нали, мога да кажеш, че и украинската нация също толкова е измислена. Обаче аз не обичам да разсъждавам по подобен начин. Да. Няма никакво значение колко е измислена да. Нацията. Не, хората си вярват. Не, аз не отгледам точка, че Македония са измислена нация, колкото примерно случвал съм го многократно този аргумент. Ама сега в Македония избиват етнически българи. Да, но това е, Тодоре, може би просто се пахне доста голяма разликата в годините и това така съм лагал. Те го правят непрекъснато, разбираш, ти ако почнеш която и да е война, без значение на коя страна си. Тия истории, като законят в Буча, винаги ги вадят. Ако си мислиш, че руснаци нямат истории, как нацистите изнасилват нещастни руски деца в Донецк, Лугански, там където си избереш, със сигурност ги имат тия циркове, разбираш, това е... Аз да, за мен просто е скучно да ходя да ги търся, затова да. Нали, и то трябва да ровиш някакви сайтове, сигурно са изпоблокирани. Но това са неща, които те непрекъснато ги, нали, да отиват да дехуманизират врага, то се случва непрекъснато просто, разбираш. Да. А на практика се оказва, че като теглиш, примерно аз за българската армия някакви истории знам и тук знам по лична от биографията на собствените си роднини съм слушал разни истории, нали. И те са много грозни истории, които няма да чуеш просто, нали, да. Нито по телевизията, нито никъде. Обаче, примерно, гърците ги знаят много добре. Македонците, които сега, нали, избивали българи в Македония, и те ги знаят много добре. Нали, то винаги има, по принцип, войната развързва най-злото у хората, му дава възможност да излезе на повърхността. Пак мога да те говоря с конкретни примери, но и не е толкова важно. Да. Разбираш, там има едни хора, които са събрани, въоръжени, и когато вземат превес, нали, по някакъв начин, когато могат да си позволят да правят каквото си искат,
цялата ситуация им го позволява. Разбираш, смисъл, властта много често го задава като, нали, като нареждане. От тази нататък, какво очакваш да се случи, освен някакви ужаси и мизери? Да. И това нещо после те го хващат винаги, нали, там националистите и тия хора, които търсят разделение и да изкарат някой лош, те се хващат за него и почват. Тия са такива, тия са такива, вижте какво направиха. И от това нищо хубаво не излиза, разбираш ли? Да. Значи там в Украина, ако успеят по-бързо да ги загърбят тия неща, които се случиха, но аз просто не мога да се го представя. За съжаление, човешката природа ни е така, нали, колкото и ние да мразим да, нали, представят за човешката природа, която ни е изградена от системата, трябва да си признаят, че трудно става това. Трудно се загърбват такива неща. Разбираш, ние на нас от първи клас в училище ни обясняват как турците са на клали 500 години. Да. Нали, колкото и да си, нали, над тия неща, то все ти влиза в мозък. Какво значи македонците избивали българи? Разбира се, че нашите отидаха, отидаха и кръстиха някакъв културен център Борис III. Ами да бяха окръстили Ванче Михайлов направо. Смисъл, много ясно, че ще мерят камъни тамошните фашуги, нали, пак техните олигофрени. Те винаги така работят тия неща, нали? Олигофрените правят простоти. И накрая обикновените хора ги насъскват, нали, ги пращат, се избиват за им. И тогава на Цугите са най-отпред най-големите командоси, като батальона Азов и тия от Вагнер. Айде, ще почнах да се отдуса. Да, не, причината, пред което питах, е защото аз имам точно такива националисти в моята фамилия и с тях многократно съм спорил, докато почервенея. Нали, то и... сигурно има, наистина имат аргументи, разреш, ма ти не може той нещо да го влачеш 100 години, 500 години, 1000 години, разбръщ. Да. Ми майната му хубаво, някой е заклал, някой, те са минали две поколения. Хайде да ми се изразим. Да. Ай, спирам го, до тук сме.